да искам да се тръгвам. Слушайте като нас, дами и господа, толкова палатките. Ще ви хвата разлика, че е доста по-добре теоретично се бъде. И не виждам, че не изкара с археология. Виждам, на цяло само археология не виждам. Хора! Тук ми е прилична порта. Макар че... Здрави стени, дебели су градеши. И не предопазвам. Това е като... На мен е, че както го гледам и прилича се едно унази... Тракийската устра, нека да е кръсто средовековно.